Вие сте с борсовата информация. След последните сесии за юли на борсите в Чикаго и Париж, повечето контракти отчетоха седмичен плюс, въпреки че, особено отвъд океана, актуалните цени останаха на червено. При маслодайните култури обаче има загуби, породени от натиска, упражнен върху канадската рапица и соевото масло. Интересното в случая е слабото развитие при канадската рапица, което противоречи на лошото състояние на посевите в големи части от страната. Според експертите, поевтиняването се дължи на осребряването на печалбите, натрупани през изминалите седмици. Ето и подробностите. Чикаго септемврийската пшеница загуби цент и половина до 703,75 за бушел, но седмичният резултат остава положителен. Спрямо предишния петък пшеницата сега е с близо 20 цента по-скъпа. Подобно е положението и в Париж. Там новата реколта добави 2,50 цента до 223,25 за тон, като при близо 29 000 сделки бяха реализирани над 1 милион и 400 000 тона. Седмичната равносметка показва плюс 11,25 евро. При американската царевица в петък беше записан минус от 11 цента до 5 долара и 47 за бушел. Това е само четвърт цент, по-малко от седмица по-рано. На обратния полюс е европейската царевица. Августовският й контракт поскъпна с 16 евро и 75 цента до 284 за тон, въпреки слабите продажби в размер на едва 5500 тона. Предишната седмица този контракт струваше 259 евро, въпреки че в петък загуби 19 цента и половина до 1414,75 за бушел. Солата отвъд океана запази седмична печалба в размер на почти 13 цента. Така от маслодайните само рапицата записа загуба за периода. При продажбата на почти 300 000 тона от ноемврийските фьючерси, тяхната цена падна с 15 евро и 25 цента до 522,50 за тон, което е с около 8 евро под цената от предишната седмица.